Здравейте! В близките часове на места в котловините и околоводните басейни видимостта ще остане намалена от мъгли. Минималните температури днес в повечето райони ще бъдат между минус 3 и 2 градуса, в София около минус 2, а максималните от 1 до 6 в София около 3 градуса. Ще бъде предимно облачно, като повече слънчеви часове ще има над Югозападна България. На отделни места, главно в източните и планинските райони, ще превали слаб сняг. В по-голямата част от страната вятърът ще отслабне, но в източна България по Черноморието ще се задържи ветровито, с умерен североизточен вятър. На много места и на морския бряг се очакват слаби валежи от сняг, а вълнението на морето ще бъде 3-4 бала. И в планините времето ще е облачно с слаби валежи от сняг. Там ще духа умерен североизточен вятър. Максималните температури в курортите ще са от минус 9 градуса на Алеко до минус 5 на Мальовица. След временно понижение на температурите във вторник, когато на места все още ще превалява, в средата на седмицата ще бъде предимно слънчево и ще започне затопляне, по-чувствително при максималните температури. В петък отново ще има слаби превалявания, предимно от дъжд. Следващата прогноза за времето е веднага след обедната емисия новини в 12. Желая ви хубав и успешен ден!